Костадин Костадинов, историк, общински съветник от Национален фронт за спасение на България. Костадин Костадинов има две висши образования по балканистика и право. Автор е на над 100 научни публикации и статии, както и на 3 книги. През 2007 година Костадинов заснема първия филм за българите в Беломорска Тракия «Един народ сме», а 2 години по-късно и филм за българите в Северна Добруджа «Забравена земя». Отпечатва редки и забранени преди 1989 година книги за българския национален въпрос. През 2008 година със свои съмишленици преиздава фототипно най-голямата книга, излизала в България, «Алманах Македония», която изяснява българския произход на Македония. Представя книгата в Европейския парламент в Брюксел. През 2010 година с екип на телевизия СКАТ изследва демографския срив на българската нация в цялата страна и състава филма «Третата национална катастрофа». Едва на 34 години Костадин Костадинов е успял да посети всички области, населени с българи на Балканите, и да помогне на много български дружества в чужбина. През 2011 година поставя паметник на Васил Левски в село Еникьой в Румъния, където апостолът е бил учител. Костадин Костадинов работи като директор на Регионалния исторически музей в Добрич. От 2011 година е общински съветник във Варна и водещ на предаването за българската нация на телевизия СКАТ. Женен, с две деца, той отделя свободното си време на семейството си, с което почива и спортува. И не забравяйте, българи, България, това сме ние българите. България, това сме ние патриотите. България, това сме ние. Националния фронт за спасение на България.